Вие гледате Planet Voice, аз съм играта, до мен е Стоян. Представи се. Аз съм Стоян Петров и за първи път заставам пред камерата на The Voice. Това исках да кажа, защото за първи път заставаш пред камерата. Сбъднах една своя мечта. Как си ти? Щастлив. От това, че си пред камерата на The Voice. И не само. Тази вечер има промоция. Точно на едно красиво парче, в което се пее за сбъдването на мечтите. Dreams come true. И, да. Ти знаеш, впрочем, че по принцип мечти и сън в американския мисъл са dreams. Едно и също за всичко е. Това е нещо много интересно, наистина. Ти мечтател ли си? Естествено, че съм мечтател. Какъв пример бих дал на по-младите, след като бе за реализирането на мечтите и за победителите? Изключително съм благодарна на Стоян за това, че ни подкрепи, прие идеята и за това, че можем да говорим за всички онези деца, които растат в семейства, за първи път в България, които имат нужда от подкрепа. Фондация Работилници за граждански инициативи преди година, по-малко от година, ме поканиха да направим песен заедно. Те подкрепят деца, т.е. финансират обучението на деца извън училищните занимания. Занимавайки се с спорт, с музика, с изкуство. Да, като едно времешните кръжоци. Песента е правена точно за този таргет. 15-30 години. Айде, 30 вече е грубо, но мечтите се трябва да се развиват в зародиш. И трябва да са големи, за да се осъществят по-лесно. Ти си по принцип, значи мечтаеш на едро, не мечтаеш на дребно, нали така? Опитвам се. Какви са нещата, които би искал да постигнеш все пак след... Защото изминаваш някакъв път, сигурно имаш цели, които искаш да достигнеш това нещо. Най-близките ми цели са песента да достигне най-правилно до хората. До подрастващите и до по-големите. А за напред, естествено, че имам някакви други цели и мечти. Съсредоточавам енергията единствено и само сега и тук на момента. Това ми е по-важно, да. Усещам, че наистина си пълна с енергия, което е хубавото, но кажи ми, защо по-пошлото постига целта си по-бързо и по-казаното по някакъв друг начин, по-просташкия начин, а пък нещо, което е изпипано професионално, независимо в какъв стил музика. Тук няма значение стилът музика, просто то се забелязва. Не успява да постигне такъв успех според тебе. Ми ти отговори сам на този въпрос, защото може би повечето хора харесват този тип естетика. Защо? Ние не можем да ги съдим, откъде да знаем. Аз не съм фен на този тип ефтин имидж, цяло музикален, визуален и затова се опитвам да налагам някакви по-различни неща. В момента има един много известен формат, пак който ние отразяваме, X Factor. Ти следиш ли го? Да, следя го. Много добре направен. Кой ти е на тебе фаворит там? Не искам да казвам, но малките са много, много пеещи. В смисъл, Боги ти харесва, нали така? Да, Рафи също. Сани? Всички хора, които са на финала, ми харесват. Аз повечето тях ги познавам, т.е. те отпаднаха повечето мои познати, но това няма никакво значение. Важното е какво се случва след този формат. Значи ти си оптимист човек, който мисли, че наистина тези формати гласуват доверие на много изпълнители? Да, и след това, ако този изпълнител не отдаде дължимото на публиката, просто публиката ще го забрави много бързо. Аз те питам не случайно поради причината, че ти си бил наистина в такива формати и можеш да дадеш ясна представа и по-точно един добър съвет на тези хора, които са отпаднали вече от X Factor. Да не спират да мечтаят и да реализират мечтите си, това е най-важно. И да не спират да пеят и да правят музика, каквато и да е тя. Здравейте, аз съм Стоян Петров, а вие гледате новия ми клип Winners по The Voice TV.